с занятия по рекидо и пиано. Затова очаква с нетърпение ваканцията, за да играе на видеоигри с топка и да събира рамани на морето, но да не са живи. Представям ви Петър Чаков. Днес е герой, защото има рама на кръста и беше даже с още в тревога, но сега ще свири, ще се опитам да се свири хубаво нещата, да се надявам, че това ще бъде така. Руска тройка, пясъчното човече, песента на овчарчето, етюд от Байер и етюд от Неси. Thank you.
8 годишен. Извири на цигулка от две линии. В свободното си време чете книжки, кара колело, тротинетка, роля ли в парка, играе на площадката с братовчетите си. И все пак е успял да се подготви за концерт и ще ни свири концерт. Първа част от ритник изпълнява Васил Иванов. На рояла Мария Елена Снедева. Thank you.
занимава с уроци постоянно от тази учебна година, учи сериозно английски език, защото обича да пътува. В свободното си време играе с приятели на водка и чете интересни книги. Има си и любимо хоби да рисува. Ще поканя на сцената София Коста. Това е Тютов Беркович, Тютов Байер, Менует и ансамбъл. Thank you.
запомни четвърти клас с първите си матури и с разнообразни странични занимания. Пиано, таекуондо и народно пеене. Мечтая през лятото да играе на фризби, на настолни игри с семейството и да пуска хвърчило, когато има вятър. Ето я и нея, Рада Гена. Рада ще ни свири и като това е мазурка от Вечанина, танц от Гетике и сонатина от Панка.
наука вече от 3,5 години. Затова завърши втори клас и в Национално музикално училище Любомир Пилов. Когато не свири, обича да играе, да скача, да тича и да рисува. Представям ви Лия Инграм. Това е Петър Гелев.
Thank you.
изпълнение на цигулка. В момента тя е на 10 години и завършва трети клас в Национално музикално училище Любомир Пипков. Свири от 5 годишна с голямо желание, остава много малко свободно време, в което играе с пластилин или с приятели. Обича да плува и очаква да отиде на плаж в Испания. А сега ще ни изпълни мазурка от Минаски и концертино от Веселин Стоянов. Изпълнява Нели Инграм! Надява Мария Елена.
завърши. Благодаря на всички участници за това, че ни позволиха да се докоснем до музиката и техните свят. Желаем много щастливо лято. Нека техните мечти се изпълнят през това лято и препродължаваме да се срещаме отново тук, за да регистрираме техните постижения. Бъдете живи и здрави и ви пожелавам едно много хубаво лято. А сега, моля ви всички участници да излезете за обща снимка.